Сега заемам по-зависок старт, за да се изстреляме заедно с моята гостенка по пистата, наречена нещо свежо. Уточнявам, че не става дума за тичане с 12 см токчета по бизнес срещи или за тичане след трамвая рано сутрин, а за навъртане на сериозен километраж по стадионите и парковете. Как да влезем в топ форма през пролета, чрез ефектите на бягането. Това ще ни каже инструкторката Елия, с която поставяме традицията всеки понеделник да мислим различни спортни теми. Здравей, добро утро! Здравей! Още една супер полезна и готина тема за това как да влезем във форма и да не се плашим от килограмите. Много ми е приятно, че си ми на гости. Също и добре дошла на стартовата линия, нали? както и на всички наши зрители, защото ще много стартираме сериозно. Сериозно ще стартираме, защото идва лятото и сега всеки си гледа тайничко с едно така скритичко ученце в ъгълчето. Банския се подава. Абе, това не е грешката, че се сещаме точно като дойде лятото или малко преди него, а пък всъщност тези неща малко по-раничко трябва да се започнат. Нали така? И аз съм на същото мнение. Разкажи ни малко повече за ефектите на тичането. Защото много от хората принципно казват, ще тичам. Много сложно за мен. По-добре е да бягам на пътечката. Примерно искам да разграничим в нашия разговор каква е разликата между това да тичаш на пътечката и това да тичаш в парк. Значи, в началото могат да започнат и на пътечката, и в парка. Аз лично препоръчвам парка поради няколко причини. Първо е по-интересно. Гледаме си хората, природата. Може да запознаеш някой. Въздуха ни е по-приятен. Второ, терен е най-различен. Нали, пътечката общо заето е една равна повърхност, докато в парка може да си изберем пресечена местност, където да... Между другото, докато си говорим и ни разказваш, аз предлагам да пуснем покритието и видеото, което имаме, за това как тичаш в парка, за да можем изцяло се потопим в тази атмосфера. Колеги, ако имате готовност, докато говорим. Супер. Всъщност по-удобно е в парка. Най-малкото покритието е меко и не се набиват краката. По-интересно е, по-разнообразно е. От тази гледна точка аз горещо препоръчвам да бягаме в някой парк или някоя зелена площ, ако има наблизо, ако не и фитнес е някакво решение. За какъв беше другия въпрос? За километри? Не, мислята ми беше дали е ефикасно самото тичане. Не ти отговори на това нещо, каза го. Да направим разликата. Защо, примерно, като тичаш на пътеката на мен, аз като тичам в парка, защото съм тичала много дълго време, сега не го правя, признавам си, но преди години тичах много. И това ми беше много добър стимул за поддържане на фигурата. Но след това се преместихме далеч от парка и така ли, че нямах възможност да го правя. И тичах на пътека във фитнеса. И след като сляза от пътеката ми ставаше лошо. Значи, или си работила повече, или е имал някакъв друг проблем? Не, смисъл, чувствам се като все едно стъпвам в паници и ми се вие свят. Това монотонно набиване, дали защото не, ви сега, тичането е едно много естествено занимание. И като тренировка за това е много лесно. Но въпреки, че е толкова лесно, в началото има много грешки, които се допускат. И една от често срещаните грешки и която най-често демотивира хората и бързо се отказват е това, че те от не правейки нищо, най-често или отдавна не са тичали, ако някога са тичали, отиват и се опитват да пробягат някакво разстояние, което е непосилно за тях. С всеки спорт, с който и да се заемеш, трябва да се започне постепенно. И аз тук съм ви приготвила ни програмки, тази специално е за начинащи, не знам дали ще може да се види. Редувам се бързо тичане и ходене в началото. Значи задължително имаме едно ходене в началото, което е като загряващо, леко разтягане може да се направи, в края завършваме по същия начин. Останалите 20 минутки, поставяме си за цел, примерно, през ден поне ще бягаме 20 минутки, се бяга точно по тази система. Кажи сега тази примерна тема на нашите зрителки, на които, с които така или иначе сега ще ги запалим с тичането, като си говорим на тази тема, да им кажеш един примерен режим, т.е. как трябва да започнат да го цитираш тук от програмата. Евентуално, ако може да се види от камерата, но предполагам, че няма да се може. Значи аз съм ги разделил по седмици. За 10 седмици е тази програма. Добре, дай да кажем за първите 2 седмици, защото така или иначе ще виждаме. Добре, значи започваме с 5-10 минути някакво по-бързо ходене, което ни е нещо като загряване, след което разтягаме леко определени мускулни групи. На видеото ще се види кои точно. Това са задължително 4-главия бедрен мускул, 2-главия бедрен мускул, горе леко разтягаме тялото. И след това стартираме 20 минути тичане, като редуваме 1 минута тичане с 2 минути ходене. И това в рамките на 20 минути. Правиме 7 такива повторения. Тичаме, после бързо ходене. В смисъл намаляваме темпото, за да можем да точно така, да, всъщност навлезем в този ритъм. Да, в този ритъм тичането ние няма да може да издържим в началото най-често да тичаме 20 минути. Затова тичаме 1 минута, след това 2 минути ходим, за да се възстановим, пак тичаме 1 минута. И не трябва да си мислиме, че когато ходим,
особено в началото, правим нещо лошо, да се обвиняваме, че не може една тренировка да си направим както трябва и че не сме мотивирани, че сме мързелани. Общо взето всичките най-лоши неща, които човек си казва в такива моменти. Наистина в началото това е най-добрият начин. Да се започне бавно и постепенно, редувайки ходене с тичане. Постепенно се намалява времето за ходене, като се увеличава за сметка на това времето за тичане, докато стигнем накрая до 20 минути. Само тичане. А като тичаме, какво темпо трябва да поддържаме? Мен това ми е любопитно. В смисъл, с какво темпо трябва да тичаме? Ами аз бих казала в удобно за нас темпо, особено в началото, което значи, че нито трябва да е много лесно, нито да е много трудно. Дишането е добър показател. Едното от нещата, да. Ако дишаме очистено, но не да се задъхваме, това означава, че работим някъде в долните граници на работната зона, което е добре, да. Ако пък вече се задъхваме и трудно така дишаме и си поемаме въздух и не може да говорим, това означава, че работим някъде в горните граници. Ние много обичаме да тичаме на пътеката и да си говорим във фитнеса. Това ни е просто любимо. Ами ако имаме въздух, за това. Имаме зрител, нека да му дадем думата. Ало? Ало, добър ден. Добро утро, добър ден. Искам да попитам, тичането в парка, вредно ли е, ако краката и корема се увият с фолио? В смисъл, би ли се увредил някой орган или кожата? Добре, за да има по-бързо изпотяване. Имате бебенце ли? Ще сваляте килограми след раждане ли? Да. Добре, гледайте ни внимателно тази седмица, ще имаме такива теми специално за вас и не дейте да гладувате. Значи, аз съм сигурна, защото да знам какво е след раждане, нали? Започват ни манията с тези за фолио ставаше въпрос, че не чух добре думичката. Аз съм много против всякакви умотавания на тялото. Единственото, което правим е да запарваме кожата. Всъщност, мазнините, много важно да го промеят, мазнините не се стопяват с задушаване. Всъщност това, което правим е, изпотявайки се, да изхвърляме токсините от тялото, което има добър ефект за кожата, но това по-добре да отидем в някаква сауна, отколкото с фолиото. Хубаво е тялото да се изпотява, докато правим някаква тренировка, защото така то се охлажда. Това е един естествен процес. А ние де-факто го запаряваме и де-факто пречиме на естествените охладителни процеси на тялото. Всъщност единственото, което губим е течности и минерални соли, което после си наваксваме при първата глътка вода, сок и каквато и да е течност. Така че в никакъв случай не се мъчете, не се тормозете да се увивате с фолия. Няма да е кой знае колко по-голям ефект. Включително има и едни такива донапренови гащички, които са направени така, че тялото диша, но те пък много ограничават движението поради това, че са много стегнати. И де-факто, вместо да направим едно движение в пълната му амплитуда, съответно изгаряйки повече калории, ние ограничаваме нашите движения и затормозвайки се, защото не са от най-удобните, честно казвам. Значи, принципно, то така или иначе е хубаво, примерно, дори ако някой нещо реши да се увива и така нататък, то е повече от ясно, че тук сърдечната област, нали, това е място, което не бива да се увиваме, то там няма